Аз съм Григор Галабовски от село Русиново, живея в Берово. Тук на автобуската станица имаме една гостиница, правиме чебапчиня, ядене, пиене, тераса имаме. Горе-долу 100 души може да събереме и почнуваме с ученическите денове. Тук, като разговор правиме при бидети, в Русиново не може толкова да се събереме. Аз съм един от членовете на сдружението. Сега няма вече местни заедници и така ни направим едно сдружение. Та ни е втора година. Първата година беше 2019, от короната не можем вече после да работиме. Сега сме на план да работиме на 12-13. На 12 в неделя почнува от 10 сато турнир на мал футбол. Поканите са сите екипи от целата и по-широко кой може да дойде. От теке прияването до сабота, до 12 часа трябва да се приявува. Има награди, има ручок, има тези работи, се е договорено. После турнирите завършили се, на Мегдане се прави забава. Там има музика, че има певачки, че има игрорни групи и все тези работи. Това се е договорено, направено. Скари, че има, пиене, че има безалкохолни, алкохолни, кой защо е. Скарите ни са добри. Ево, той за неделя програмата. За понеделник исто така, попънени сме, после 16 часот, имам исто пеячки, Владко Миладиновски дойде, он е като един от по-големите така музиканти. Планирано е да дойде и Жаклина Узунова-Коловска, може иначе присъства рамо на забавата. Така да се е изпопънено, ве молиме русинци, беровци и по-широко да помогнете, да донирате някои средства, кой колко може. Ви благодариме унапред, дойдете, посетете, не хубаво, че си поминеме, да се дружиме. И това е от нас за вас покана. Како сакате, така да направиме. Важно да дойдете, да видите, оти село Русиново не е заборавено. Света Троица е човека ми не е кучна слава. Света Троица е цяло село го слави, в понеделник се слави. Като всичко си има събори, ние си имаме събор, така да домашна слава е това, учест на Света Троица. Порано се славеше много, сам постепенно, това умира. Ние сега сакаме малко това да го дигнем на нога, да продължат младите да работят. Ние го това направим сега, али трябва младите да почнат после нас да работят, вместо ние вече сме по-стари. Они трябва да работят. Това е понеделник, после 2 сата всеко куче си прави ручок. Всеко си прави, порано беше това. Сега няма кой ни да иде, ни да дойде, али кой да иде, дека да иде, сега куче е отворено. Ви благодариме унапред, нема што да го да кажеме, че се видиме во неделя по село Русиново. Пријавањето може да е тука и кај мене во кафаната и на телефонскиот број даден е таму на Малеш нет. Жиросметката исто има таму на Малеш нет, че ќе ја видите. Кој сака да донира, може да се донира. Така може у кафаната тука и унапред ви се благодарувам.